живяло някога на света едно малко момче на име Ханс. Бедно било то, но всички, които го познавали, се учудвали на доброто му сърце. По цял ден работел в малката си градина Ханс и пеел. В цялата околност нямало по-хубави цветя от неговите. Там цъфтели и пурпурно-червени божури, и кехлибарено-жълти нарциси, а розите и теменушките така приятно ухаяли, че може ли да упоят и студения камък край пътя. Сам самичък живеел Ханс в бедната си къщичка, но имал верен приятел. Това бил Хуго, дебелият мелничар. О, той не можел да мине покрай градината, без да си набере цветя или да напълни джебовите си със сливи и круши. Истинските приятели, казвал мелничарят, трябва да делят всичко по-равно. И малкият Ханс се съгласявал с него. Колко е хубаво да имаш такъв сърдечен приятел, усмихвал се щастливо той. Наистина съседите говорили, че богатият Хуго никога нищо не е подарил на малкия си приятел, макар че имал най-хубавото брашно и доял от стадата си най-много мляко. Но Ханс не обръщал внимание на техните приказки. Той продължавал да работи все така неуморно, от сутрин до вечер. През пролетта, лятото и есента, можел да занесе кошничка плодове и цветя на пазара, да ги продаде и си купи парче хляб. Но зиме за него наставали тежки часове. Често малкият градинар си лягал, хапнал само някоя сушена круша или костеливо орехче. Тогава се чувствал много самотен, защото зиме мелничарят никога не го навестявал. Дебелият Хуго седял на топло у дома си и пушал бавно с голямата си дървена лула. Добър е ти, теле са дявол да го взе. Такъв един сухичек, ароматен. А пък ако питаш мене, той просто вони. Грета, какво говориш? Кълна се в своята лула, че ти балуваш. Не, татко. Мама не бълнува. Мълчи, Паул. Възпитаните момчета искат разрешение, преди да се намесят в разговора на родителите си. Татко... Паул, ах ти лошо момче! Ето, че пак развали настроението ми. Не се сърди, татко. Разреши ми... Разреши ми. Какво има най-после дявол да го вземе? Искам да ти напомня за бедния Ханс. Откакто дойде зимата, не си ходил при него. Ето какво било. Аз винаги съм казвал, че ти, Паул, не умееш да уважаваш родителите си. Все пак малкият Ханс, наверно, сега има много грижи, а ти, Хуго, съвсем го забрави. Но, Грета, разбери, когато човек има грижи, не бива да го безпокоим със своите посещения. Аз съм убеден, че имам право. Ще почакам да дойде пролетта и тогава ще го посетя. Моят верен приятел ще напълни кошницата ми с най-хубави цветя и това ще го направи безкрайно щастлив. Да, Ханс е така добър. Не бихме ли могли да го поканим у нас на гости? Аз ще му отсипя половината от своята супа и ще му покажа белите си зайчета. Ах, ти глупаво момче! Защо те пращаме на училище, когато нищо не си научил? Ако малкият Ханс дойде у нас и види нашата богата трапеза и меките канапета, на които сега почиваме, това ще събуди у него завист. А завистта е лош порок и може да съсипе младата му душа. За нищо на света не бих се съгласил да постъпя така безсърдечно. Нали, аз съм най-верният му приятел. Трябва да предпазвам доброто му сърце от лоши чувства. Освен това,
Ако малкият Ханс дойде у нас, той би поискал брашно, а пък аз не мога да му дам. Защото приятелството и брашното са две различни неща, които не бива да бъркаме. Всеки човек знае, че това са две думи, които се пишат различно. Как добре умееш да говориш. Ти наистина си много загрижен за своя приятел. Полезно е за хората да се поучат от теб. Не забравяй само, когато тръгнеш през пролетта към градината на малкия Ханс, да вземеш по-голямата кошница. Бъди спокойна, Грета, и с двете ще ида. Аз така обичам цветята. Щом настъпила пролетта, мелничарят решил, че е време вече да посети приятеля си. Взел двете кошници и се запътил към градината. Било ранна утрин, но както винаги, Ханс отдавна бил на крак. Той окупавал своите цветни лехи и пеел. Добро утро, малки Ханс! Добро утро! Как прекара зимата? Ох, колко е любезно от твоя страна, че питаш за това. Откровенно казано, прекарах една тежка, сурова зима. Но нали сега е пролет? Аз отново съм щастлив. А и цветята ми вървят добре. Ние често говорихме за тебе, Ханс. И се питахме, какво ли правиш? Много мило от ваша страна. А аз мислех, че сте ме забравили. Ханс, какво говориш, Ханс? Истинските приятели никога не се забравят. Страхувам се, че ти не познаваш хората добре. Но да оставим това. Твоите цветя изглеждат прекрасни. Да, те наистина са прекрасни и аз се гордея с тях. Смятам да ги продам на пазара и да си купя количка. Да си купиш количка ли? Да. Нима си продал вече своята. Как можа да направиш такава глупост? Да, знаеш ли, принудих се. Зимата беше много тежка за мен. Аз нямах дори стотинка за хляб. Така продадох и будилника си, и красивата ваза, която стоеше до леглото ми. Но сега ще мога да си ги върна. Ханс, аз ще ти подаря моята количка. Тя не е нова, дори е изпочупена доста, но все пак ще ти я подаря. Знам, че това е твърде великодушно от моя страна и че много хора биха се зачудили на щедростта ми, но аз не съм като тях. За такъв приятел като теб съм готов да направя всичко. Но... А освен това, аз си купих вече нова количка. Ти не се тревожи, мило момче, подарявам ти старата. О, това е наистина много великодушно. Аз лесно ще я поправя. Имам една голяма дъска. Стой! Голяма дъска ли? Да. Тъкмо такава ми трябва, за да поправя покрива на хамбаря си. Добре, че ми каза. Видиш ли как една добрина води след себе си друга?
аз ти подарих количката си, а ти ще ми подариш голямата дъска. Е, верно е, че количката струва повече, но добрите приятели не обръщат внимание на такива древни неща. Хайде, покажи сега дъската. Ето я там, под страхата. О, че тя съвсем не е така голяма. И струва ми се, след като поправя хамбаря, за теб не ще остане нито едно парче, за да изкърпиш количката. Да. Но това вече не е по моя вина, нали? Вярвам, че ще оцениш добрината ми и ще напълниш тези кошници с цветя. Да ги напълня ли? Но аз тогава ще трябва отново да гладувам. Е, признай си, че не искам много, след като ти подарих количката си. Или ти не държиш на нашето приятелство, а? Не, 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 не мисли така, скъпи приятелю. Аз съм готов да ти дам всичките си цветя, всичките си плодове. За мен твоите ласкави думи са по-скъпи от всяко съкровище. Не, дай, дай по-скоро кошницата. Не, дай ми я, моля ти си. Ще ти набира най-хубавите цветя. Ще ти дам дъската още сега. Видиш ли, Ханс? Видиш ли, малки приятели? Само аз едничек се грижа да направя твоето сърце така благородно. Ти трябва да ми благодариш за това. Да, да, така е. Никой не се грижи за мен повече от теб. О, аз съм ти много, много благодарен. Ханс напълнил с цветя кошницата на мелничаря, дал му дъската и отново се заловил да съди цветя. Но на другата сутрин дебелият Хуго пак дошъл. Мило момче, казал той, не би ли искал да занесеш на пазара един чувал брашно? Съжалявам, отговорил Ханс, но днес съм много заед. Струва ми се, не си твърде любезен с мен, след като ти подарих количката си, забелязал мелничарят. Отказваш ми една толкова дребна услуга. Не, не, извикал Ханс, аз още сега ще тръгна, само не мисли така за мен. Денят бил много горещ, улиците прашни. Приведен под тежкия чувал, малкият Ханс се запътил към пазара. От челото му капела пот, задъхвал се, но той все вървял и вървял. Най-после стигнал и тръщнал товара на земята. Дошли купувачи, купили брашното. Стиснал Ханс парите в ръка, за да не му ги вземе някой, и с бързи крачки се отправил към къщи. Стъмнило се. Ах, какъв тежък ден, помислил си Ханс, когато бил вече в леглото. Но все пак аз съм радостен, че услужих на мелничаря. Утре той ще дойде да вземе парите и ще бъде доволен. Чакам, отвори! Ох, как съм могъл да се успя? Това се казва мързел. Никак не обичам да имам приятели, които се успиват. Ти знаеш, че аз най-много се грижа за тебе и ми е мъчно, като гледам как пропиляваш времето си в лежане. Извинявай, бях капналото мое. Нима чувалът тежеше много. Ох, какво говориш?
Той беше толкова тежък, че аз едва дишах под него. Струва ми се, че преувеличаваш. Но да оставим това на страна. Продаде ли брашното? Тук ли са парите? Да. Трябваше цял ден да викам. Я да видим. О, проклети скъперници! Дано им присегне, макар дявол да им се присени. Толкова пари даваха преди само за една торба брашно. А според мен те не платиха лошо. Ханс, не ме сърди, приятелю. От това по-лошо не може да бъде. Но да не губи време. Обличи се бързо и ела с мене вкъщи. Днес ще трябва да ми поправиш хамбаре. Но... Какво? Ще бъде ли много неучтиво от моя страна, ако ти кажа, че днес съм решил да се погрижа за градината си? Ето, аз не искам кой знае какво от теб. Най-после кой на кого подарява цяла количка, без да вземе нещо в замяна. Но ако ти не желаеш да ми помогнеш, аз бих могъл и сам. Не, не, не. Не, почакай. Аз и сега ще се облека. Поправих и хамбара. Сега вече ще мога да поработя в градината си. Моят приятел ще бъде доволен. А, ето че и той идва. Е, Ханс, свърши ли всичко? Свърших. Ах, няма нищо по-благородно от това да помогнеш на приятеля си. Как хубаво говориш. Аз никога не ще стана така сладкодумен. О, това ще дойде с времето. Мислиш ли? Не само мисля, но и вярвам. Ти си умно момче. А сега, Ханс, не ми отказвай още една малка услуга. Изкарай овцете ми на паша. Като чул тези думи, малкият градинар се натъжил много, но нямало какво да прави. Цял ден тичал след овцете на мелничаря и мислял за градината си. А когато се мръкнало, докарал стадото и легнал да спи. Утре, мислял си той, аз ще се заема най-после с моите цветя. Но на сутринта мелничарят отново му намерил работа. На другата сутрин също. Малкият Ханс ставал все по-угрижен. Той гледал как градината му обрасва в бурен и сърцето му се пълнело с тъга. Само с едно се утешавал, че пак ще има количка и че помага на най-добрия си приятел. Така трудолюбивото момче продължавало да работи на богатия Хуго, а той не се уморявал да му разказва чудно хубави неща за приятелството. Момчето изваждало от джеба си тефтерче и си записвало всичко, а вечер го четяло докато заспи. Една нощ навън се извила страшна буря. Заваляло дъжд. Беда ме свалите.
Ах, приятелю, в голяма тревога съм. Моят пал паднал от стълбата и си нарани крака. Трябва веднага да повикаме лекар, а времето е толкова лошо. Не би ли отишъл ти вместо мен? След като съм ти обещал да ти подаря количката си, смятам, че и аз имам право да поискам от теб една малка услуга. Разбира се, ти можеш да разчиташ на мен. Ще ти услужа с удоволствие, но трябва да ми дадеш фенера си. Пътят е доста дълъг и е тъмно. Може да падна в някое блато и да се удавя. Е, съжалявам много, но това е новият ми фенер и ще ми бъде неприятно, ако се случи нещо с него. А нали и на мен трябва да си светя до вкъщи. Е, добре. Добре, ще отида и така. Ханс вървял в бурята. Силният вятър го блъскал сърдито в лицето. Дъждът се изливал на потоци върху тънките му дрешки. Но храброто момче не спирало. Обущата му затънали и останали в калта. Шапката му отлетяла някъде в тъмнината. Най-после уморен, измокрен до кости, Ханс стигнал дома на лекаря. Малкият Паул се е наранил тежко, казал той. Трябва да му се помогне. Добре, отговорил лекарят и почнал бързо да се облича. Взел един фенер, качил се на файтона си и скоро изчезнал в тъмнината. Малкият Ханс останал сам на пътя. Бурята се усилвала. Къде да вървя? Нищо не се вижда. О, страшно е да бъдеш сега сам. Но аз няма да се плаша. Дори ако загубя пътя. Да, да, дори и тогава. Нали, все пак ще съмне и на светло всички пътища се виждат. О, само да не духаше така силно вятърът. Дали да запея пак своята песничка? Може би ще ми стане по-леко. Слушал съм, че песните помагали в беда. Пак над родната ми стряха, слънце заблестя. Из лехите нацъфтяха пролетни цветя. Но къде? Къде хладна кръкът ми? Аз като че ли потъвам? Потъвам! Потъвам! Ханс не се върнал в селото нито на другия,
нито на следващия ден. И всички решили, че той се е удавил в блатото. Хората го оплаквали. Горкото момче, той имаше такова добро сърце. То подари всичките си цветя. Даде и най-прекрасното от тях, живота си. Бедничкият Ханс, той не можеше да различи добрите от лошите хора. Безсъвестният мелничар и сега непрекъснато бърбори. Слушай. Да, аз бях най-верният му приятел. Аз почти бях му подарил старата си количка и сега не знам какво да я правя. Тя е толкова струшена, че едва ли бих могъл да я продам. Хората не знаели, че Ханс е жив. В онази бурна нощ го спасили бедните овчари. Едва тогава момчето разбрало, кои са истинските му приятели. И то останало да живее при тях. Работело и пеело своята любима песничка. Чухте радиопиесата «Верният приятел» по Оскар Уайлд. Драматизация на Георги Авгарски. Музика Петър Ступел. Участваха артистите Лили Поп Иванова, Борис Сарафов, Фани Кушницка и Любомир Кабакчиев. Режисьор Анастас Михайлов. Тон режисьор Благой Попов. Запис на магнитофонна лента Йордан Димитров.